Ваш такой сред пострадавате. Да. Как разбрахте? Ами като дойдох от поликлиниките тук на сам идвам и гледам на тротуара ударена. Така. Без... Каква беше ситуацията в момента? Същото положение, което сега я снимате. Видях как полицейски коли спрени тук и автобуса и си видях колата на тротуара, далеч си я познах. Притесних се много, защото имам много успешна работа. Имах да вършам. Така е случаят. Но можехте и ве да сте вътре. А можеш и да, може би. Аз даже се върнах за това, че едно направление трябваше да ми издадат и се върнах за него и иначе чак да бъда вътре. Имате ли за страховка? Само гражданска отговорност. И сега? Ами, не знам. Нищо не мога да. Трудно ще. Без кола. Вие в автобуса ли бяхте? Автобуса, да.